основният доход ми е от TikTok. Напрежението е твърде голямо. Ти се занимаваш не само с един човек, обръщаш внимание на стотици хора. Вътре забавляваш се, има и някой те псуват. И сега това е една игра, как да го обясниш на хората, че ти си гост, където трябва да забавляваш хората. Трябва да го гледаш това като един вид работа. Актьор. Ако си ти актьор, както комиците, нали, са правят като жени, всичко си говорят, това му е работа на него. На теб това ти е работа и да го направиш, тя жената знае, че ти си в реалния живот много по-различен. Наказанията, където ги правим, това е един вид да забавляваме. Избрали сте една страна, подкрепяйте една страна и примерно аз съм паднал и аз трябва да си направя предизвикателството, което ми е дал от срещния хост. И да уважа предимно хората, които се харчат от едната страна. UG Media Studio. Мястото, където историите оживяват. Ако и вие искате да дадете глас на своята кауза или идея, UG Media Studio е вашето място. Твоята идея заслужава най-добрата реализация. За повече инфо посетете сайта www.ugstudio.bg. Скъпи мои приятели, този път взех решение, понеже винаги от мене взимат интервюта, аз да направя един подкаст с мои приятели близки. Искам да ги разпитам за техния живот в TikTok, как минава, тяхното ежедневие и какво и коства това нещо, те да са едни от най-известните тиктокъри в България. Така, да ви запозная. Джоков и черното момче. Добре дошли. Здравей. Първо, как сте, момчета? Добре сме. Слава Богу, с нощи съм по-добре днес. Така. Защо е черното момче? Какво се случва с нощи? Вчера ми се случи една случка с бутилката. Бях заел страната на бутилката и днес съм по-добре, да. Така, че си се понапил? Да, ударих няколко там. То беше колко 100-150 грама, но реакциите ми бяха твърде строги, като Бойко Борисов бях. Така, аз вчера така забелязах в тебе, че това цялото напрежение, което на тебе ти коства всеки божи ден в този TikTok, в един дал момент ти искаш да излегнеш и да изкараш всичко от себе си, просто да го извадиш това цялото нещо. Какво ти коства на тебе това, приятелю мой, цял ден да имаш хора да те гледат, да се мажеш, какво печелиш и какво губиш от това цялото нещо, от твоето ежедневие? Ще ти кажа сега за това, което печеля. Първо, основният доход ми е от TikTok. Така. Нали, като цяло. Второто, за напрежението ще говоря. Напрежението е твърде голямо вътре в TikTok-а, защото ти се занимаваш не само с един човек, не трябва само да угаждаш на един човек, обръщаш внимание на стотици хора. Вътре забавляваш се, нали, където има и някой те псуват и абсолютно всякакви диверсии има вътре. Така. Но главното нещо е, че това е психологическа работа вътре. Така. Това е голямо напрежение. Абсолютно. Ако вземем да го сравняваме физически и психически, просто психическата работа винаги наделя над физическата. Да. И много и манипулатори има, нали, в TikTok, където излизат с тия фалшиви профили, пишат глупости, псуват, например, кълна, дица, мица. Това много гадното, което в TikTok, и ако си някакъв със слаба психика, както имах един гифтер, където момчето той идва и играе, обаче майка му е починал на момчето. И като са го пцували налично на майка му, момчето чак ревеше, при мен се качи на прозорец, нали, се разрева момчето. Защото му става тъпо. И аз му казах, брат, ако нямаш, викам психика, по-хубаво не дей влизай в TikTok-а. Защото TikTok-а за хора, които имаш здрава психика, защото очаквай, няма всеки да те харесва. И ще има, които ще плюят, някои ще хвалят, някои ще харесват, нали. И както си е така, по принцип, реално. Джоков, искам да ти задам един въпрос. Тук наскоро погледнах в TikTok, ти имаше много тежка битка с Сърбия. Да. Македония. Македония ли? С македонци ли играеше? Ти очакваше много силна подкрепа от още едни нашите хора, нали, където се пишат, нали, че са мои приятели, уж излизаме, нали, че сме хостови, където извиня, че те прекъсвам.
аз съм ви виждал лично с семействата ви, как сте ходили на почивки така. и в един дан момент тези хора не се озоваха. Аз нарочно не им се обадих. Първото, аз такъв човек съм. Никога няма да звъна на някой да му кажа, братле, ела да ми прехвърляш хора. Оставих ги нарочно така, за да може, нали, да видя те ще дойдат ли да са зад мене, когато правя битка с друга държава, защото, нали, ни правим с българин, България с България да играем, и ни играем с Македония. България срещу Македония. И трябваше да сме единни, както македонци са единни. Точно. Това ни е лошото, българите сме такива завистливи хора, за какво да ходим до него, той не ми се обадил. Ма чакай, аз за какво да се обадя? Извинявай да се изкажа сега по тази тема. Аз, заемам твоята страна тук в тази ситуация, защото тази приятелска обвивка, която имахте вие, това беше просто фалшива работа. Да. За пред хората да го направите нещо по-реализирано. Не, за мен, брат, не е по принцип така. Аз съм такъв човек, като те допускам до мене, значи съм те допуснал, нали, че си ми приятел. Щом за да излизаме с ти с жена ти, аз с жената, ти с децата ти, аз с моите деца, събираме се. Значи аз съм те допуснал до мен си. Разбираш ли? Искаш да кажеш, че си твърди доверчив. Аз съм такъв по принцип, че един човек, като го чувствам като приятел и всичко съм готов да правя за него. Обаче те не са така. За тях е TikTok-а, виж, даже човека миналия път се изказа на един лайв, там се беше качил на прозорец на Лабадай и вика, ама да ви кажа, нищо общо няма реалния живот с TikTok-а. Значи, реалният живот може да си приятел, обаче в TikTok-а не си дължен на никой да му помогнеш или да му прехвърлиш хора. Абсолютно не е така. Разбираш ли? За тях разбирането е това на тях. Така, аз искам да ви задам един много интересен въпрос. При положение, че TikTok е една битка, както вие водите битки, аз ви виждам, ти се мажеш с яйца, ти с какво ли не, лопати си биете, кал, мастило от химикалка си слагаш на главата и така нататък. Според моето виждане, когато водите тези битки, те хора ги правят с някаква цел, нали, за финансова част. Извън това нещо, според мен няма как те да са ви приятели, нали, смисъл, защото вие в техните очи сте конкуренция, нали ме разбирате? Да. Вие сте много силна конкуренция и ако, казвам само това е моето виждане, нали, то така излиза по принцип. Ако аз съм в тази ситуация вашата, никога не бих отишъл на среща с тия хора. Знаете ли защо? Защото те утре ще ви забият нож в гърба. И както забиха. Така, защото ти набиеш много голяма популярност в TikTok, както и ченото момче. То е много по-отдана в TikTok, доколкото знам. Половин година съм преди него. Аз много не съм запознат, но това, което наблюдавам, ми прави впечатление, понеже ти набиеш много голяма слава в TikTok и много хора почват да те уважават и така нататък. И е съвсем нормално конкуренцията срещу тебе да те, нали знаеш, има една приказка, дъж врага близко до себе си. Да вървиш нагоре. Точно така. Сега, Лабадай и Бетера, примерно, аз тях не искам да ги коментирам хората, защото не ги познавам и така нататък, но общо взето, вие четемата водите някаква битка между вас четемата горе-долу в този TikTok. По принцип, аз нямам нищо против към тях. Те са хора, които, нали, например, правят се така, че да са карами, се нещо да... Ето, миналия път Лабадай качил клип за моя гифтер, нали, за момчето, казва, да ви кажа, вика, на Джоков на лайфа дилърски пари са броят. Ти как си сигурен, че при мене, например, са броят дилърски пари? Ти много ли си сигурен? Той при тебе мога да каже, аз са броят, нали, например, някакви дилърски или да кажа простутки фърлят гифтът ти на тебе. Те както все пак само момичета му гифтат на него и аз така да взема да говоря. Те твоите са простутки или еди какво си, еди какво си. Тук говорим точно за конкуренцията. Аз никога няма да тръгна да говоря за негов гифтер, да кача клип, даже и да, нали, да такова, както той го е направил. Така е, Джоков, обаче ти така мислиш, че на това момче така мисли, но примерно Лабадая и Бетера, лито примерно те не съждават по този начин. Той Бетера не е качвал, Лабадай го е качил. Той Бетера, да ти кажа, са влияе много от на акъла на това. На Лабадай, каквото му каже и той е такъв добър. Иначе по принцип, като не са заедно, като сме били ние заедно, плюй го. Ще го е бав, така, ма това, нали, онова. С тия приказки малко по-ще. Въпросът е там, че тази война между четирмата е заради хората вътре в TikTok, кой да има повече, примерно,
подкрепа. Така, тук що ти го каза това, че на това момче, тази битка се води. Да. Според тебе, когато има такава битка, ти моли да си приятел с врага? Абсолютно Да няма ходиш как. да ходиш на планина, да ядете свинско, да си печете Ами, кебабчета и единия да вика Да ти вижте кажа тази фирма, вижте фирмата сега аз кебабче. как съм възпитан. Аз съм спортист човек, от 24 години се занимавам. Айде нали, пак с почна спорт. да се фали, че спорт. Ама не, чакай сега, аз говоря как съм възпитан, мен живота как ме е възпитал. При мен, например, като излизаме на подиума, да кажем да дигаме, там няма приятелство. Там ти нали, искаш да си най-добрия, затова там не признаваш приятелство. Ти си искаш да си номер едно, най-горното стъпало. И какво става? Излизаме след състезанието, сядаме, отиваме един, пием заедно. Приятели сме, разбираш ли, след състезанието. Да. Ама по време на състезание, както сега казваш, нали, битките ги има. Битките окей, нали, ние сме битките, имаме някаква спортна злоба. Нали, там искаш ти да биеш. Всеки иска да спечели. Така, всеки иска да спечели. Защото Ама извън тая игра, когато играем, нали, да не играем с битки, трябва да не сме така. А те са обратното. Те почват да те плюят, да те говорят, да те обсъждат и това тъпото при тях, разбираш? И това не ми харесва, че това двуличие пред тебе са едно, за тебе те плюят, друго казват. Това не ми харесва на мен. Добре, аз ще ти знам следния въпрос. Тогава ти защо ходиш на почивка с тия хора? Ама аз това вече, че повече няма никога да ходя с тия хора на почивка, разбираш ли? Да. Това беше последно, където съм ходил, с тях съм се събирал на едно място и съм ги канял на мой рожден ден, аз съм ходил на битера на рожден ден, нали? И съм ги имал като по-близки приятели, затова съм ги канял, съм ходил и аз. Ама явно за тях това не е така, както аз мисля, разбираш ли? Така. Аз какво да кажа за тях, ще кажа само едно нещо. Абсолютно Лабада е психически стабилен. Психически е стабилен. Не, Лабада не е лош човек. Той той не е лош човек, много е алчен. сега аз не мога да коментирам хора, които лично Не, просто аз да, за какво наистина, става въпрос тук, нали, каза за битките така, помежду нас и за какво е тази връжда. Да, И аз определям така, ето мен ме наричат, примерно, аз съм бил най-мазния. Мазняр съм бил. Господин Джоков е интригант. Бил интригант. Да. Лабада е си алчен. Много. И то. Той много психически атаки прави на хората, знае как да излиза винаги от ситуацията, знае как да манипулира и хората. Това аз съм го признал, аз съм го казал винаги, Лабада е най-хитрия от всичките. Знае кога, как да говори, знае как да се върти винаги, така че той да е най-отгоре. Разбираш ли? Аз съм го забелязвал. Ето сега за случая, където, нали, като играхме България срещу Македония, той се измива ръцете и казва, аз чаках той да ми се обади. Ние всеки ден сме на лайф с тебе, само където не са и бем на лайфа, нали, с извинение, чакай, че... И говорим, че всеки ден сме заедно. Сутринта пускаме, кафета си пием, правим си мухабет, нали, как сте, къде сте, момчета, ние сме тук в Германия, правим реклама, нали, и общуваме си. Какво искаш да ти се обаждам, да ти се моля? Братле, моля ти се, идва и да ми прехвърлиш. Ако искаш да ти падна на колени, да ти се моля. Един истински приятел никога не би постъпил няма така, така, защото ако наистина го уважава, той само ще отиде и ще направи това, което нали, очаква приятелът ти да го направиш. И както мога да кажа за Перлата и за Джанко, дойдоха 2 дена момчето и момичето, нали, бяха винаги до мен и ми прехвърлиха хора. Няма значение. В дадения момент те бяха до него. Така. Само те бяха до мен. Други нямаше. Мога ли да задам на двамата по един въпрос? Първо към тебе се обърна, братко Джоков. Твоето семейство, твоята жена, твоето дете, ти едно ли имаш или две? Твоите 2 деца. Голямото жена ми даже се занимава с спорт щанги. Идеално. Даже вчера бяхме на това. Мисълта ми е, те как го приемат от твоя начин на живот? Дъщеря ми по принцип даже не са такова детето, влиза чат-пат, гледа, нали. Аз като си играя, те се обикалят вътре, аз някой път даже жената, малката като прави били, вика, карай са малко, че тебе има страх.
И аз, нали, съм винаги по-лошия в къщата и като се скарам, малката сяда тогава, нали, слуша и хората даже са ми го казвали, ей, по време на лайф съм те гледал, вика, викаш, нали, така са таковаш на жена ти, вика, или на детето. Аз съм така по принцип, както съм в реалния живот и така съм и в TikTok. Нямам второ лице, което както другите са. За мен, с много хора съм се виждал, нали, на живо с тия хостовите, които да ти кажат, те са едно на TikTok, на живо са съвсем различни хората. Нищо общо нямат. Аз как съм? Ти си по принцип с тебе, нали, ти си ми като гифтер. Ти идваш при мен, не сме общували така, не сме се в те са виждаме, ти си истински говориш, нали, каквото си е по принцип трябва да. Така. За мен така трябва да. Черното момче, към тебе, как приема твоето семейство това нещо, където постоянно ходиш с брашно, яйца, какво ли, аз не съм те виждал тебе човек да правиш, какво ли, лопати, кафета, как го приема това жена ти, твоите деца? Жена ми от първо начало не го е приемала, даже бяхме се разделили заради това. Мале. Да, бяхме разделени около 6 месеца заради това, което правих първоначало. Аз не бях така известен. Разделихме се, защото бях играл с едно момиче там. Правихме някакви шанта и наказания, но нито сме зацапали, нито нищо, абсолютно спортни бяха. Но жена ми беше изревнала. Това е, дали, една от човешките черти, където е най-грозната. И разделихме се, после пак се събрахме и аз наистина поговорих с нея да почна в TikTok. Нали? И така тя с течение на времето си успя да свикне с тази... Свикнала вече, децата няма. Децата, даже по-големия ми син иска да ме копира, нали, но той ни употребява, смисъл, той ни прави тези наказания, нали, където аз, примерно, ние се забавляваме, ние сме големи хора и ние се забавляваме. Моя син просто си пуска лайф и даже от моите хора отиват и го подкрепят и им благодаря. Много целувки на всички. Бъдете здрави. И... Джуков, така. Сега ще ти задам един малко неудобен въпрос. Може да не ти хареса. Бяха качили в TikTok една легенда за тебе, че за 5 минути си изкарал 6000 евро. Да. Тази легенда, защото аз не съм тиктокър, не съм запознат, в смисъл, не съм наясно с тия неща. Такива легенди наистина не са вярни. Много хора се чудят. По принцип не са това, което, нали, хората малко, доста са го увеличили, даже точно над 100% са го увеличили. Точно това иска да обясниш на хората, нали знаеш, да не си мислят. TikTok взима 70% от това, което хората ти гифтат. Ти взимаш 30%. Така е. Реално. А те си мислят, че ти взимаш на 100%. Не е така. От това, където, нали, за тази битка съм такова, 4000 и нещо съм. Молбата ми беше да обясниш на твоите хора. И самите хора, нали, където и от тия другите хора, където трябваше да застават зад мене, аз така го разбрах. Те викат, ти го направи за пари. Аз не съм го направил за пари. Аз го направих чисто просто да видя, нали, защото повечето хора викат, когато играеш с друга държава, ние сме до тебе. И много хора, където говориха, не дойдоха. Само говорените останаха. Така. И аз даже на тия хора, където повечето, имена няма да кажа, нали, кои са, съм им прехвърлял хора. Даже и неблагодарни са. Казват, този Джоков ми е прехвърлял 50 човека. Такъв е живота в TikTok. Разбираш ли? А аз ги чувствам като приятели, нали, звънат ти, казват, братле, ти си хост голям, да дойдеш да ни прехвърляш хора. Окей, няма проблем, ще дойдем, и аз ще съм до там, нали, до тебе, ще съм за тебе, както така правим ние, хостовите. Когато едно момче играеше голяма битка с Македония, всички хостове бяхме единни. Събрахме се, прехвърлихме всичките хора и бихме тогава ние. А тук никой не дойде, освен Перлата и Джанко. И аз хвърлих една шапка. И черния дойде. Той по принцип черния аз не мога да му се сърда, защото той като имаше голяма битка с Цеков, аз не отидех при него, защото той знае за какво не съм ходил. Имаше лични причини там и аз... И точно за това аз му го казах, обясних му, брат, викам, знаеш за какво. Дължен бях да му го върна. Така, ама той...
аз казах, на тебе не мога да те се сърда, ама на тия хора, които са били плътно до мен. Ама пак подарък получи от мен, разбираш. Тебе, Пак осветих ти лайф. Да, фърля една шапка. Една шапка ли само? Толкова ли беше една шапка? Едно цъкане имаше, но и доста хора от моите бяха там, които го подкрепиха, може и малко. Нали, може малко, но важното са били, да. Бяха там, нали, и то беше шоу, нали, просто защото бяха там и аз бях заради това и най-вече, че, нали, пак сме колеги с него. Искам да ви задам пак още по един въпрос. Кое е най-тежкото наказание, като загубиш битката, сте изпълнявали, което направо те съсипвало, направо, като го чуваш това, че черния примерно те наказва и ти като чуеш и направо ти става ужасно. Кое е най-гадното? Перлата беше ми дала да отивам на една бензиностанция и да влизам вътре и да кажа: дай бързо парите! Гърбеш, разбираш ли? Те ще заключат вече. И аз викам: Перло, ти луда ли си? Как така, викам, ще влизам вътре, искат Жорлян да ме прибират. Даже един мой приятел от Асеновград, полицай, момче, той е квартален на нас, и ми вика: ти луд ли си? Как ще влизаш вътре, ще прибират после? Не, че няма да пускат. Ама докато обясниш на хората за какво си, нали, отишъл да го направиш, и аз иззенах, влизам вътре, тя жената седи ма гледа така, и аз, нали, пак влизам и излизам, викам: Перло, стига, викам, не, отивай, вика, не ме интересува. И излезнах навънка, едни приятели, те сотаджиите, нали, където аз съм работил преди в тази фирма, няма да кажа името на фирмата. И излезнах навънка, вика, отивай до тази полицейска кола, вика, е там, където, вика за сотаджийската кола. И аз викам: добре, кажи на момчето вътре, вика, да ти удари един шамар, вика. Леле. И момчето ми вика: брат, ще извиняваш, викам, нали, аз викам: бе, няма проблем, удрай, бе. Така, черното момче, ти? Кое ти е най-екстремно? Бяхме играли с Кактуса. Така. Той е един също от нас. И известен инфлуенсър в TikTok, в Facebook и в Instagram, както са, да. И бяхме играли с него и той ми даде едно предизвикателство да отида на едно барче. Да. И да си поръчам кафе. Но вътре има хора, около 15-20 човека. Отивам да си поръчам кафе и аз, както ми го подава примерно кафето самия собственик, бармана, той ми го подава кафето и аз трябва да го изтърва, да си отворя ръцете и да го изтърва долу и да ми направя още едно кафе. И без малко, нали, ще застане така, че да го бият. Да ме бият. Заради кафето. Заради кафето ще го поснат, така да? Цапа не, той пръсти, нали, падне на земята и се пръска. И то се личи, че е нарочно това. Това е нарочно. Не можа ли да го изиграеш? Нали, няма как да го изиграеш. Аз съм на лайв, то и не е сериал, то е на живо, то е на лайв. Ти на лайв, ти телефона. Трябва да го направиш, разбираш, има нарочно. Доведе, окей, ама някакси по-така, нали, кажеш: тук телефона, нали, без искам го изпуснах. Те хората не ме разбраха, че го направих самия барман, но, нали, хората знаеха, че аз бях наказан по този начин. И след това аз му дадах. След това аз на Кактуса, след като, нали, ми дадаха на мене това тежко наказание, защото малко останали да се скараме и така нататък. Но Ари се размина, там дадах и парички там да се почерпят и филма свърши, да. И след това аз го наказах Кактуса, даже той беше го изпоменал и на един подкаст там и той. Това, за което е споменато, бях му го дал аз наказанието по прашки, да влезе в една бензиностанция и да каже, че нали, обърнал лежбата. По прашки е влезнал. Да, сложил си прашки и влезе. И влезнават. И си поръча едно кафе и казва: аз съм, вика, от аз съм джендър. Да. Добре, бе, Джоков, ако сега примерно загубиш някоя битка и някой ти го каже това нещо, жена ти, как ще го приеме това нещо? Ви сега, това е една игра, как да го обясниш на хората, че ти си там, нали, хост, където трябва да забавляваш хората. Така. Трябва да го гледаш това като един вид на работа. Актьор. Ако си ти актьор, нали, например, както комиците, нали, са правят като жени, нали, говорят, всичко си говорят, това му е работа на него. На теб това ти е работа и да го направиш, тя жената знае, че ти си в реалния живот много по-различен. Добре, ама ако някой ти кара по пашка да отидеш до някоя бензиностанция, ти ще отидеш ли? Ако загубиш някоя битка? Аз по принцип няма да хода, да. Не, казвай голяма дума сега. Не, няма да хода. По принцип. Защото ти ще се видите пак един същи друг и пак ще има битка. Брат, честно.
Ако, нали, вкъщи ми кажеш, тури прашките, мога да ги тура вкъщи. Ама пак ще ги туриш. Ама не да изена да отивам чак на Лукойла да хода на бензиностанцията и да кажа, аз съм джендър, нали, направи ми едно кафенце. Както са го направили. И да. Както са го направили. Ама аз имам, доколко ти е спомени, и тебе са те вижда с на женати оклета, и тебе са те вижда с женски оклета. Ами това ни е на нас, как да го кажа, това ни е работата. Ние работим в TikTok. И едно, че трябва ние сме да един се вид, забавлява. ние сме един вид актьори вътре. Това трябва да го разберат всички, които нагледат. Живи и здрави да сте, но наистина, когато става някаква кълга, трябва да го знаете, че може да се бие. Тук Жоко смяма, нали, може да станат работи пак. Вънка, като изляда с него и да. Ама наистина нещата понякога ескалират и така нататък, приятели. Но един вид наказанията, където ги правим, това е един вид да забавляваме, нали? Не че сте, как да го кажа, че сте деца и така нататък. Просто избрали сте една страна, подкрепяйте една страна и примерно аз съм паднал и аз трябва да си направя предизвикателството, което ми е дал от срещния хост. Така. И да уважа предимно хората, които се харчат от едната страна. Най-вече заради гифтирите, нали, хората фърлят пари. И заради цъкащите. Живи и здрави да сте. Хората, нали, влиза вътре, той затова влиза при тебе, харесвата, например, да каем тебе, да ти гифти. Те по симпатии влизат, да, всички по симпатии си влизат. Всеки има си някой човек, който си го харесва повече. И симпатизира този човек повече, при него винаги, нали, всяка вечер да каем ходи и си го подкрепа. И той има вечери, където той намира пред тебе забавлението, човека си влиза, седнал си вкъщи, сипал се една ракия, направил се една салатка, хем си хапва, хем се гледа и смей се човека, а не да се ядосваш, нали. То по принцип така да трябва да, защото нормалният живот, нали, хората всеки е напрегнат. На работа отиваш напрегнат си. И то вкъщи, като се превреш да влезеш в TikTok и да гледаш само къвги, пцовни, нареждания и хората какво ще кажат. Докъдето той където е станал, нали, близките 2 седмици, това беше в TikTok хаос от наша страна. Това беше хаос и това посредством една групировка, която беше създал господин Лападай. Как да ви, искам да ви питам нещо. Аз засичам едно момиче от Испания, което има студио, голямо студио, че има пушаци, някакви звуци излизат. Как ти беше името? Аз се сещам за коя говориш. Да. Вие не сте ли мислили, примерно, за такова, примерно, малко да го дигнете левела, такова едно студио? Има хора, които... Чение, това момиче, аз гледам човек, стигат няколко 300 хиляди К, 500 хиляди К. Значи, според мен за това момиче са да някакъв екип. Нали? Има някой, който управлява камери, мама и така нататък. Не, тя си има студио. Така. Тя си има студио, което е купено. Нейно или на някой? Лично нейно. Нейно си е. Това си е лично нейно, да. Тя си го е направила, примерно, ето, както тук има и такива красоти и така нататък. И там също тя си го е направила, просто има и визуални ефекти, където в компютъра се вкарват тези ефекти, които гледаш пушеци и така нататък. Да. Има някои, където по-реални, но и всичко от компютъра идва. Това не е иното. Добре, вие не сте ли мислили върху това, че... Тук трябва да си като може ли аз да говоря хакер малко? трябва да си. Не, това не е хакерство, това са програми. Пуши главата с нощи малко да поговорим. Това са програми, където се купуват. И така нататък. Ама като не ги знаеш тези програми. Ние знаем ги, ти не се интересува да бъдеш като ние хост. Взех, нали, лаптопа. Не сте на битка, само спокойно. Чакай се, аз като взех, нали, лаптопа, където да се правя, нали, ходихме, където там на хижата с хората. Ядахте кебабчета. После след това взех, нали, видях, че стареца как има лаптоп, викат най-добре лаптопа, нали, да си направи. Да, ама аз като го взех, брат, не мога да го направя. Ти не си свикнал на това, ти си свикнал на малкия екран. Аз съм свикнал на телефон. Там е различно. Програма еди какво си. И аз викам, бахни го там, викам, тук трябва да имаш, више, викам, не. Какво това? Звънях на Кактуса. Аз не го знам. Нали? И Кактуса е много добър. Един стабеляга. Да, по принцип на компютрите разбира много момчето. Кактуса е един стабеляга. 2 часа се занимаваше с мене, за да ми направи програмите, там нещата да ми направи, да ми ги свали, защото не ми ги дава да свалям. Те ми казаха хората коя програма, обаче не ми го дава. Дава ми като, че има вирус, има нещо, а той момчето влена от неговия си компютър, директно в моя компютър, так, 2 часа и го прави. Готов си, вика.
Затова да ти кажа, нали, ти зададе хубав въпрос за това момиче, където си я гледал, тя от Испания. Да, видях, че е испанка. Да, говори немски, видях, че и немски, и немски говори, да. Тя Саби ли се казваше, как се казваш, нещо, както и да е. Да. Аз я гледам, аз съм с нея. Друго исках да питам, значи ако чеем по принцип, променим статистиката на... Примерно хипотетично този месец от битки и си събрал примерно 5000 лева, примерно. Това момиче според мен, ако ти изкарваш в България 5000 лева на месец, хипотетично говорим, нали, не знаме и не се интересувам колко изкарвате, живи здрави да сте. Според мен това момиче сигурно изкарва 15 000, 20 000 на месец. Абсолютно. Заради това, че тя е инвестирала в това нещо. Студио, пушаци, не знам си какво. Не е до това. Той сега, в принцип, България, ние сме хората такива, че ето, за нас викат, ние сме просяци, нали, еди какво си. В чужбина това нещо го няма. Хората там влизат, забавляват. Има уважение там. Имат уважение. Няма. Най-големите хостове, където в света са, играят без наказание. Без наказание и гифтат по милион точки им фърлят, където на една игра вади човека за 5 минути вади 5000 лева, да кажем. Може и 10. Да, може и 10. И съм виждал по 50 и по 100 хиляди капали. Така. И говори, и никой, нито един не казва на момчето, ти си просяк, ти си дилинчия. Нито определят като някакъв. Разбираш ли? Да. Няма такова нещо. Само в България го има това нещо. Ти си просяк, седиш цял ден на тиктока. Надабе, ама аз седа на тиктока, нали? Окей, това ми е като работа на мен. Ти за какво влизаш тогава, като не ти харесва да гледаш определен човек? За какво влизаш да гледаш, например, този човек и да го плюеш? Какво печелиш от това, като го плюеш? Ние сме малка държава, твърде много скандални. И за да го направиш това, където нали, ти го казваш, ние тук българите няма да ни харесва това нещо. Те ще има веднага да говорят пак нещо да измислят за тебе. Както, например, Фарито, ето виж момчета има... Фари има... Да, Фари има и Дарки. Дали, ама те казвам ти, кои имат, нали, техника. Момчета си... Фари, Атила, Дарки и това, още един имаше, Златев има, да. Да. Той даже Даркито, този от Сливен, какво програма има. От компютъра може да направи както играе, направо излиза с едно... Визуализации са това. Да бе, влиза някакво едно животно, ставаш някаква супер такова измисъл момчето. Той пак от чужбина го е видял това. Да, той го е взел. Разбираш? Тези програми са платени и така нататък. За да стигнем ние на това ниво, ние първо трябва да сме... не говоря за Дарки, за те са като нас, абсолютно те са като нас. Наистина, те пускат музика. Техният стил е друг. Техният стил на лайф, нали да го кажа така, те презентират своя лайф с музика, с шоу и поздрави. Така, вие си биете лопатите и си слагате. Ние правим съвсем... Ние сме всичко, ние правим всичко. С наказание играем. Ние играем с наказание. Вие си биете лопатите, баща. Ластици, лопати, какво ли не. То както сме правили такива наказания, че изкарвал ме извън нерви, банята съм го правил, ти казвам всичко в яйца и кисело мляко. Добре, Джоков, спомням си една твоя битка, приятелю. Трябваше мастил от химикалка да си намажеш главата. Да. Аз бях го направил. Добре, как се маха това нещо, вече? Не влизаш в банята, търкаш. Как се маха това мастило? Търкаш, няколко пъти търкаш. И ние правим доста рисковани неща в TikTok, нали? Затова хора, моя апел е, не давайте на децата си да влизат в TikTok. Да, има неща. Защото TikTok не е за деца. Някои хора правят наистина много екстремни. Те почват да ви имитират и почват да правят. Не, вися, баш ние не правим такива наказания, където има момичета и ние момичета, където правят много гадни наказания, взимат лепило и си лепат устните. Устните, ръцете, носа, джуките ги дигат нагоре. Значи това по принцип е опасно. Не може ти да кажеш на едно дете, един вид, това дете, което те гледа, и нали, той гледа влиза детето. Ако вземе това дете, това лепило да си налепи тук и да направи някаква пиля. Какво ще кажеш за лед сол и това брутално. То ти гори кожата. Да. Това нещо ти гори кожата и посиняваш. Не да посиняваш, направо рана става. Рани става, от тези... И както, например, сега Перлото, аз си бях и с Карал, не. Викам, Перло, ти, какво искаш да се осъкатиш? Даже мой приятел, където ми е гифтер, нали, Василев, момчето каза, качи се, вика, Перло да ти дам 1000 лева, чупи си кръка тогава.
Има някои хостове, които наистина прекаляват с наказанието. Това, тяхното минават границата на забавлението, го прескачат, разбираш ли. Там вече те искат един вид ценно да се усъкатат. Искат да се усъкатят само да вземат някаква стойност на сума. Някакви пари да вземат. Това е всичко за гифтове, по принцип. Не е всичко пари. Здравето е на първо място. Точно това искам да кажа на хората, че за здравето говоря аз. Първо трябва да си вардим здравето, защото ако не сме здрави, ако се разболееш днес, ти утре няма да можеш да отидеш да работиш и да изкараш един хляб, примерно, за децата си и за семейството си, така нататък. И няма да си плащаш сметките и така нататък. Аз трябва да се, например, да си изгоря челото, да имаме такава рана, да си изгоря тук бузите с лед и сол, да имам рана на лицето, или тук да си слагам лед с сол, да тук е петно, така, разбираш ли? Това са грозно. Ти даваш примера на децата един вид, гледай ти, ние какво правим. Това дитя да направи някаква биля. Какво правим? Да ти задам един въпрос. Кажи, приятели, моля. За тебе. Да. На тебе как ти беше с нощи в нашия лайф? Как го видяш? Защото ти беше в нашия лайф, където бяхме ние четиримата. Той, аз, Бянко и Перлата. В началото още. Така. После вече, като почнахме битките да правим с наказание. Аз по принцип TikTok, отскоро съм така, влизам в TikTok и така нататък. Как би определил? Така, Джоков, видях нещо в него, нещо като в мене. Аз като кажа нещо, думата не си е дала на две. Забелязах, че той е същия човек. В него има много голям потенциал и човечност. Както това нещо го има и в тебе. Аз съм човек, който съм се виждал с хиляди хора. Бизнесът ми е такъв. Снимал съм се, знаеш, гледали сте Бега на нов дом. Обиколил съм цяла България, говорил съм с хиляди хора. И мога да преценя един човек за 15 минути, 20, да го погледна, да говоря с него 15 минути и мога да разбера какъв човек е. Не случайно ви поканих вас двамата тук. Защото моя поглед, казвам, това е моя поглед, моето виждане. Че вие сте земни хора, вие сте хора, които носите много хубава душа. И няма във вас злоба, няма такива изкуствени неща. Ето ти, с нощи, примерно, с нощи си пина малко, да, но примерно при тебе съм забелязал, че ти си много чувствителен човек. И тъпиш до един момент и в един момент изригваш. И вчера, плачеше. Да, и сега сплака вчера. Плака. Джоков по същия начин. Той уважаваше хора, ходише с тях, с жена му, семейство. Също така той в един момент и той избухна, защото всичко има някаква граница в този живот. Защото има граница. Не, че те предават. Това знаеш ли за какво е така? Това е посредством зависта. Защото определеният човек, за когото съм говорил, аз с нощи, ти го знаеш кой е, няма да споменаваме името му, да. Нали? Защото той се опитва мене да ме събори от доста време. И аз, ако се срещна с този определен човек, аз сигурно ще направя нещо по въпроса. Вместо да говориш, ще направя нещо. Аз съм го казал, винаги бе, брат, слушай сега. Не тази стига. Не, по принцип. Едно човека се надъхва. Обаче, ако е пред тебе, повярвай ми, че няма да го... Защото аз съм понасял доста обид от този човек, разбираш ли ма? Ви сега, хората казват една приказка, че науче. Когато се вържеш на един човек и му паднеш на нивото, значи ти падаш на неговото ниво. Аз не му се вържа, аз трябва да го вържа, примерно. Ако ми дойде до тук. Не искаш да са, той като налива този човек, ти не мога да седиш отстрани само. Той те налива и ти изведнъж гъмиш, бум, казваш, да си търпелив, идва време, всяко нещо има си някаква граница, разбираш ли? Ето, примерно, когато... Прескача вече тази граница и ти приключваш вече. Ти си... аз не съм бил на това, което се е случило онази вече, имах друга работа, но дочух, че ти едва ли не сте сте стигали до боя. Даже аз му звъннах и му казах, братле, няма смисъл от тия глупости, защото по-предния ден аз тръгнах да правя същите филми. Аз по-предния ден, аз преди него отидох да събира с Зоро пачката. И това беше... Добре, хора, вие сте голями хора, семейства, деца, това, защо стигате до тези етапи? Нали знаеш, че на човека езика е с две острията?
И може да те нарани отпред и отзад. Да. Съгласен съм, обаче според мен там малко нещата излизат извън контрола. Ами понякога... Ама ние затова сега ние играем с тия хора, за да няма... Ето сега както играем от 3-4 дена става играем, нали, там Перлата, аз и Черния и Джанко. Ние се забавляваме. Задило се е спокойствие, Да. Ето, една например, атмосфера вчера от приятност, хората... от смях, от забава в лайфовете ни, където хората наистина се забавляват и хората виждат нещо различно от това, което се случваше примерно до сега. Защото аз откакто съм почнал битките да правя в TikTok, аз става вече 2 години съм в TikTok. Откакто съм почнал да съм примерно биткаджия с наказание. Такъв. Нали, понякога се преобразявам, ставам и диджей. Но съм от 2 години този, който съм. И от тия 2 години, първите 5 месеца, 6 месеца, бях също аз така агресивен, такъв долу-горе да го кажем, по същество интригант. Направо да ти го кажа. Само да ми гифтят. Поне си го призна. Само за да ми гифтят. Да. Но видях вследствие на тези дни, на тези месеци, където съм преминал, че видях, че няма смисъл, защото се пренатоварвам психически. И почна да избухваш. Не, аз от самото неизбухване, аз почнах да ходя по лекари. Да, от част от 70% от това, което съм изкарвал, аз съм го влагал в болници, доктори и така нататък. Така. Искам да те върна към един случай и двамата ви Ивана. Както всичките знаем, Иван има Иван битката, както го познават. Иван звездата. Иван звездата, Иван битката и така нататък. Човека беше закъсал и му таха финанси, пари и така нататък за майка му. Да. Това, което ми направи, ето, пак ти казвам, защо ти си един човек, който следа, който ми трябва да го наблюдавам и който го считам за приятел, ти се отзова веднага там. Иван каза и ти вече се примерно там час и половина или колко беше ти в тях. Да помагаш на майка му. Първо събрахме с всички. Да, и ти помогна, Черния, помогнахте всичките. По принцип, ние още като на мен ми споделиха лайфа и ние си, нали, сега няма как да се лъжим, чуваме се с всичките си, имаме номерата. И си звъним, ела при Иван, момчето и Мазор, дайте да влезем да му помогнем, нали. И влезахме всичките се събрахме. Джанко дойде, помогна много, също много помогна. Лабадай, Битера дойдеха. Още кмета са качи, кмета даде даже 500 лева момчето. Да, най-голямата сума той даде. Кмета. Добре, значи, как да си, аз някакси, тук е тънкия момент, как да си го, значи когато закъса един от вас, вие се съобразявате. Всичките стават единни да помагат, обаче в един момент, пак после се карате. На всеки може да се случи това нещо, брат. Не, че няма застраховани хора, че няма да стане утре други ден с него или с мен нещо. Разбираш ли? Ако той има зор и при него, ни дай си Боже, стане такова нещо, нали, трябва да се събират пари, много ясно, че ние ще отиваме, ще гледаме да му помогнем. Няма значение, че ние тогава бяхме скарани с него, нали, с Черния, даже аз не играех с него тогава, обаче заради Иван казах, викам, тук няма, нали, омраза, викам, или такова. Тук сме за едно хубаво дело, което трябва да помогнем на човека. Добре, че... Значи трябва да мислиш така, че, нали, хората, ама чакай сега, аз го мраза, нали, Васил, за какво да отивам там да помагам Нония? Аз съм, нали, такова еди какво си. Не трябва да слагаме... Няма така, ти трябва в този момент малко да слениш надолу и да си натиснеш егото и да идиш да помогнеш. Човек, когато иска да е добър, никога не трябва да поставя чувствата си към един даден човек. Примерно сега ще ви задам един въпрос. Примерно сега, в тази ситуация, която сме... Аз даже му се обадих. Така ли, Черен? По принцип не сме се чували. Нито този ден, когато трябваше да се пратят парите, аз, нали, свъднах му, викам, Черен, ще пускам, викам, нали, в революта директно парите. И то добре, че бях аз първият човек, който се сети да помогне там. Да, видях, че ти беше един от парите. Да, защото когато говореше Иван звездата за този проблем с майка му, нали, определяше проблема пред един друг човек. Това е Лабадая. Да, видях тогава наистина еволата шапки ви сваля на всичките за това, което направихте за Ванката. Сега искам да задам един въпрос. В момента, евентуално, хипотетично, не го пожелавам на Лабадая това нещо, но примерно човек е закъсал. Сега говорим, Лабадая го закъсал в този момент.
и ви се обади и ви каже на вас двамата, пичове, елате да ми помогнете. Вие как ще постъпите? Естествено, че ще му помогнем. Значи няма как да ни такова. Ние сме хора. Все пак сме хора. А дали Лабадая ще го направи това за вас? Това сега си вече си е проблем. негово такова, разбираш ли? Помниш ли битката? Така. Моята битка беше много по-голяма и от неговата. Ако вземем да сравняваме примерно битки с битки. Така. Моята битка беше най-голямата в България. Брат, твоята битка Няма беше, такава. чакай сега. Не, по принцип искам говорим, да кажа. Няма ти такава играеше, битка. Цеков е българин, ти си от България. Цеков е българин, аз съм циганин, това искам Чакай сега, слушай сега. И ти си Ти си български чедното гражданин. момче. Ти не си Ти си- циганин. Трябва да ни определяме хората, циганин Не дей си... кой такива неща. просто Той не можа да се изкаже. Не исках да кажа така, защото да не звучи грозно, разбираш ли? Чисто просто всички сме хора, равни сме. Тук беше при вас, че двамата сте българи, нали? Не играеш с друга държава, за да може но- сега както при Цеков... Аз искам да кажа за битка, която... При Цеков всички вленаха там при него. Да, но... Пак влизате в битка. Не, ние имахме в нашата... това 15 000 човека. В нашата битка. Много, Да. много. При мен бяха 6 000, при него бяха 8 000. Или 9 бяха. 9 000, да. И тази битка беше нашата и то беше зачупени на коли. Да, играеха за кола. Да. И аз тогава си щупех колата. Верно ли си чупи колата? Да, вече. Да. А добре, спечели ли някаква сума да... Спечелех, но не съм направил това, което е колата ми. Няма значение, нали? Тото и няма проблеми. Сега, ако си заложиш... Той изобщо на мен не ми покаже, че дали такова. Въпросът беше за шоуто. Но И какво шоу да си чупи мисълта ми беше, Да. че видях същата реакция там, от Лабадая. Нали, него няма да го определя, защото той си имаше причини. Той си нямаше причини, батко ни Валю Лабабая. Чоков, искам ти задам един въпрос. Да. Примерно, ако сте на битка с черния Да. и загубиш и черния ти казва, обясни се, каква е цената да махнеш ти брадата и каква е цената ти да махнеш твоята брада? Първо на това, което го каза, За нали? да Чакай малко. Аз Първо съм казал. се разбираме. И Така. ако, нали, Така. преди битката, преди да пуснеш, да натиснеш старт на това, което трябва да се играе, ние си казваме така с него, готов ли си да играеш за брада и така. Или за дадено, примерно, за косата ти, за веждите. Аз съм имал... Да, и аз съм махал. Имал съм На него такъв съм момент. махал Да. вежда. И твоите сме махали. Не, ти не си махал. Айдън ми Да. махна. Имало и такъв момент, Айдън където... направи какво? Звъни на гифтерите. Сега- Моля се. Чакай сега, ти не се чува с Не, гифтарите. пак не съм звънял. Не са ли чува с гифтарите? Чакай, чува сама, никога не казвам, брат, идвай до вечера, Добре, моля се. то и аз не съм го казвал, ама знаеш ли как ме Знаете такова? как се води битка в TikTok? Ето мога да го видите на живо. Да, приятели, и аз не съм звънял да дойдат да ме подкрепят. Бях писал само на едно момче, Озито, което го имах нали, за голям приятел, но както и те. Жив и здрав да си пак, Ози, ако гледаш този подкаст и така. И аз съм се чувал с топ гифтарите, но знаеш ли как ме наричат мене? Мазняр. Чакай сега, да си говориш с, нали, аз както ние си имаме група с моите момчета си говорим, Но и аз обаче ние не говорим за гифтови, ние не говорим там за То и аз не пари, говоря. не говорим за, ама до вечера идва и ще игра с черния да го наказваме, ние си говорим съвсем различни неща, правим си мухабет, как ти е минал деня, например майтапи си правим, говорим си за някой път са базикаме за момичета, аз като съм някъде показвам. Чакай сега, ти като имаш жена, като имаш жена, как се базикаш ти за жени? Що? Тя жената даже... Стевки да чуеш този... Нали, тук какво говори мъжът ти? мене е Тук било. Стевки да чуеш какво говори мъжът ти, виж сега. Как се Тя издава? жената до мене, какво аз телефона, нали, като говоря, ние сме на лапцапа на група и тя чува. И тя вика... Нита ли утре с лопатата? Не удра, ама говори, нали, отстрани наваля. Ама с нощи ти изяде от жена ти лопатите. Да, не само... Моята жена е като тигър, да ти кажа. Да. Напълно ти потуши главата. Тя и други работи, нали? С боксо и с като бик тръгна да му удря. Моята жена е много, как да го кажа, моята жена е много такова, тя много се отдава, когато и кажеш, примерно определен хост да направи нещо върху мене. Нали? Обича да ме обработва мене. Ще удръж, викам, няма да го съжаляваш черния, искам да му покажа яйцата. Оня милички, оня го гледа. Аз ко съм карал жена ти, направо да му чупи, направо му сяда на устата на главата. Чупи му, направо яйцата отгоре.
Този за където плачеше за този човек. Гледа го, той седи блендър. Бати Джанко, да. Бати Джанко, ходи седи блендър милички и само сипа кисело млеко. Това сипе, милички. За малко пак блендър идва, он го слага блендър и пак почва. Каква беше яйце, кисело млеко, това, пак почва да сипа, пак на блендър, пак на глава. Не, майко, то човека са си пак вчера направо наистина много смях имаше и хората много им хареса вчера, където играхме. Наистина беше така и интересно емоции имаше. Емоция вътре в самата игра. И то беше положително, да, беше играехме, танцувахме, нали, много хубаво си ценно, забавляваш се, това е забавлението. Ама то трябва така да е, аз нали отдавна съм ти го казал на теб това. Така трябва. Но ти слушаш понякога те с гумените глави, разбираш ли, господин Лабадай и Бетирали. И знаеш ли какво? Аз съм ти казал, аз съм такъв, че наивен съм. Беше ма предал, помниш ли, че беше ма предал заради това? Да. Браво, дай си ръката, поне си признаваш. Тук хората да видят как стискат двама и 200. Да, така беше. Взехме да играем само после Салбада и Битера, него го оставихме, нали, с нас да ни играе. И това беше чужд план пак, ама няма да ти споменаме добрачет. Той се знае вече. Да, ама няма да успееш да знаеш, когато Бог е с мен и с всички хора, дявола няма как да ми попречи за мен. Той по принцип е такъв. Много голям християнин е чен. Аз съм го забелязал много говори. Винаги изпълнява за Бог. Много. Аз по принцип наистина вярвам много, но виж, аз съм грешен човек. Аз също съм грешен. Така както си мислите и гледате примерно пастори, за случката, примерно, както и примерно сега при Георги Марков. И аз гледам. Пастор е ударил детето му и така нататък. И той е човек и той може да сгреши. Да, то всеки може да сгреши, ама важното да си разбереш грешката, да го разбереш нещо, виж сега, то понякога и да я разбереш, примерно в момента, както примерно господин Жабето, днеска ще направи наша паковка на една къща, тя след време пак ще падне и пак после трябва да я направи, разбираш ма? Няма вече. Така е живота. Ма чакай, той вече неща няма. Точно за това говоря, то значи вечно, ние вечно не можем да стоим непоклатими, да стоим само в правда, само един е успял и това е Исус, нали? За християните, като за мен, Исус Христос е бил праведния. Така, аз искам ти задам един въпрос. Така, преди време трябваше да кръща моите деца и така нататък. Няма да казвам в коя църква и къде беше и така нататък. Отивам аз да запазвам числове. И той един от поповете там ми вика, ела в нашата стаечка, вика, нали, защото имаме тук това. Влизам в една стаечка, човек, Джоков, вътре бътле, едни червени вина, бели вина, една димна завеса. Единия пуши, другия пуши, единия пие червено вино, другия вика. Неудобно ми пред хората, обидните думи, айде вземи смяната, айде взимай ми смяната, айде вземи... Аз седя, гледам човек, аз отивам... Викам, вие сте божи хора, бе. Един е захапал, другия вино, айде бе нещастник, дай тук това, айде вземи смяната, бе, ти къв човек си, бе. Значи на мен аз така човек и гледам, мигам на пацали. И викам, че това наистина, бе, брат. Значи ти си божи човек, хванал си цигарите, псуваш, говориш такова, обиждаш го, то, он е така. Това все едно няма нещо. да кажа едно много, нали, наистина там е много известно, където много хора там, няма да кажа името. Бях шокиран, че. Единият поп идва при мен на дискотеката, аз като работих охрана. Попа, ама ти казвам, аз не знаех, че е поп. Те ми казаха после. Човек идва и аз на хода го спирам, нали, защото той с един балтон беше до тук и нали да го проверим за оръжие, работи и такова да няма. И вади една пачка така от вътрешния джоб, само по 50 ля. Вади и ми вика, вземи ги тия, вика, за тебе, вика. Да. Попа. Да. И аз викам, какъв е това пак такъв, нали, кото да влизам вътре, после вътре черпиш и наред всичките, направи са мармалад. Разбираше? Напил се. Да, напил се. Мармалад беше. Даже лазише после, като излизаше, не можеше да иззене от дискотеката. Сервитьорката половината пари му ги прибра. Танцува му и оня само дава. Добре, Чен, ти какво ще кажеш по това въпрос? И ти мани после след време карам жена ми, бабата, дядото, нали, отиваме в там определеното място, където църквата, където е. Да. И същия човек идва срещу мен.
И аз му викам отдалече, като ме видя, той така главата се наведе надолу. И аз викам, о, здравей, дядо Попе. Здрасти, Попе. Здрасти, Попе. И той такъв идва до мен, да, чедо, кажи. И аз викам на него, викам, много си ме познат от някъде. И той вика, може, чедо, да, може. И аз вика, да, може, вика. И аз викам, и му казвам дискотеката, нали, и той само така прави, тихо. Тихо, вика, да не се чува, вика. После влиза, има там едно кафене, има и отстрани такива кръстчета, работи, нали, всичко, нали, там продават ги и влиза вътре, излиза и ми докарва 4 подаръка специално, нали, вика за тебе и за твоята съпруга, нали, за хората. И аз викам, благодаря ти, нали, викам, нямаше смисъл, викам да ми такова, той вика, не, вика, това от мене, вика. И вика, нали, тихо, вика, нали. Тихо, Замажи по... Да. Ти как ще ми отговориш на тези ситуации? Всеки според вярата си. Така, по принцип няма да безгрешни. Безгрешен няма. Всички са грешни. Щом сме тук в света... Но всеки според вярата си прави нещата. Така. И на тях им се иска да видят нещо различно, разбираш, например, да влени... На човек му се иска да отпусне. И аз вярвам в Бог, нали, но живея в света, аз живея в света. И няма как да не опиташ от всичко. И вчера като пи на малко и му дойде кораша и се отпусна. Не, понякога и без да пия ми идва кораж. Не, вчера беше ептен. На лайв, да, ама иначе когато съм, пак е така както съм си в момента, нали, човек не е лошо да си поплаче. Да, по принцип. Абсолютно. Вчера Вана, това момче, където с микса. Да, Джанко, да. Това човек го съсипаха, вече. Само ходи полива. И той кекс, те го направиха кекс. Жена му готви, оли, бате слага, само слага микса и само ходи милички и полива. Ти накрая колко яйца жена му чупи на главата му, го наказах. Ами никът се зафаним за тази работа. Имаше един случай, Джоко си спомня с теб още в началото, когато те наблюдавах така тайно. Беше купил някакъв тостер и на жена ти. И жена ти вика, не бе, това е новия тостер. Ти вика, ми жена, няма начин, изкрада тостер отвън или някаква машина и поча да я чупи. И после... играехме една колко на бабата, купих там подарък и на бабата. Аз съм чупил 52 инча телевизор. Аз чупих телевизора. Обаче една вечер прави ми тос айда нагата. Турка пан ни прави. Идва при мен, айде да играем за чупване. За часовника иска да играем. И аз викам, секси, този часовник е скъп, как ще играя за часовника? Давай, вика, моя скъп, вика. Викам, твоя струва 20 евро, пидрунгел. Вика, добре, дай за телевизор да играе. Показва един телевизор, той телевизора му от контейнера, разбираш ли? И аз влизам в стаята, спалната и му показвам, ето телевизора, виж го, 40 инча, Samsung. И викам, на стената закачен телевизора, то работи, жена ми гледа, детето гледа, нали. Али давай, вика, да играем за чупване. Ако си мъжкар. Аз сега си да гледам така, викам то. Али страх ли та, вика, бе? И аз викам, бах, майка му, дева, сега викам. И гледам, имам и хора, разбираш ли. Обаче, момчета, моите момчета, този момент, даже ми един ми беше писал, брат, иде играй, вика, защото аз нямам сега в момента точки. И аз, нали, той манипулира, ма такъв напада и аз викам, добре, бе, давай, ади. Раздражни, това искаш да кажеш. Нали, дразни ма и аз викам, добре, давай, ади, викам, ще играем. Пуснах ми, нали, биха, ма даже твой гифтер там беше едното момче, където, нали, играеше. Така, да, и биха му. И аз свалих телевизора, тя жената се едоса. Ти лут ли си, как така ще чупиш телевизора? Много такива случаи. Да, и направо изкарах телевизора, нали, свалих от стойката, манах железата, нали, където се закачва, защото... Няма как да свалиш. Те внезапно при нас всичко внезапно става, когато тръгнем да играем. Нали, човек, нещо ти хрумва на тебе, примерно ти си един от нас, нещо ти дойде на къла, или на него, или на мене, ние си го казваме, предизвикваме се, разбираш ли ма? И това, и тя така става играта. И ти, например, и той като напада, каза, и ти се дразниш. Аре бе, давай, играй бе, ти ако не си мъж, пидяра си, няма да играеш, разбираш ли? Страх ще бягаш.
Нарочно те И провокира. ти се дразниш, разбираш, като ти говори Да, така и ти се После, викаш, добре бе, ако давай, бягаш, айде. после ще те наричат, От ти си жената ли страхливец. те страх, вика, това ни правиш. Викам, мен няма страх от жената. Хора, викам, телевизора струва колко пари? Влини гледай Samsung, викам, 8 серия, колко пари е, викам. И той вика, и той моя скъп. Той показа един на земята, седи, даже не работи. Разбираш, ето, този телевизор, вика. Там иде едно мое момче, където, нали, той се ядоса, вика, ще го е в клошара, вика, това, как, вика, така ще сравнява този телевизор с него, вика, той струва 20 евро, вика, даже може от комунала да го взел, вика. Разбираш ли? Ама да, бе, тук аз... Ама тук не е такова работа неговия колко струва, моя колко струва, или поемаш риска, или не поемаш Да, риска. тук е риск. Нашата професия има много риск. Значи, взимаш риска и чупих телевизора. Риска го поех където и изкарах телевизора, го чупих вънка, го забих на земята и скочих. То не е само за телевизор, И по принцип. два пъти скочих отгоре на телевизора, той стана лом. Че, ти кое е най-скъпото нещо, което си чупил? 52 инча телевизор имах. А и кола каза, че си чупил. Колата, да, и колата. По-скъпо, колата, Колата имах, да, Значи най-скъпото нещо, Opel което- Meriva. Най-скъпото нещо, което... Еми, Е, да, колата. А ти, Джоков, телевизора. Телевизора. Ама имам някакъв... Аз и други неща съм чупвал, обаче не са толкова скъпи. Флайер ли, къде без масло. Airfryer, където готвиш, нали? И такива съм чупил Airfryer, бе. Ма те са по 250-300 лева. Не са както сега един телевизор към 8-900 лева. Имам един спомен с БТ играхте и ти го попиля тогава. О, Оня да, вади за навънка. 3 дена му чупих Чупи всичко. телевизора, PlayStation да го къра, Всичко, оня всичко. носи петболка, тъжи Даже всичко. на бе. брат му, че и зачупих. Брат му имаше сватба след няколко дена, а той купувал, нали, те Да. правят махалата, по принцип правят такива, нали, чизи. Пазар. Не пазар, чиз. Да покажат там. Например, дава да кажем хладилник, телевизор. Подаръци. Подаръци. Да, Това да му остане на той те, защото те са братя. Да. И купил, ама стаята беше пълна и така всичко показваше. Вика, това чиза на брат ми, вика, съм го купил, вика, другия месец на първи, вика, има такой, той купувал, разбираш ли, приготвил ги нещата. Приготвя да И аз викам, Мари, давай тогава, ако искаш, подаръци да викам, прави. да играем, викам, за чупване, викам, и аз имам тук някакви работи, викам, за чупване и да ти чупа чиза, викам, поне да тако. 3 дена ти кам, направо беше лошо му станало. Чупих му всичко. Аз си го спомням този случай, Да. когато ти направо... Аз рядко играя по О. този начин, защото аз не рискувам толкова много стоки да чупя, разбираш ли? Аз Ама аз това Не ти обичам казвам, да играя риска за си е Всеки си, риска. че всеки си има възможности, всеки си не, преценява аз обичам да докъде... ги подарявам повечето. Ама ама ето сега, виж, сега Джоков ти каза, че подаръка- е по-интересен. Да, за шоуто, да, Ти по трябва да принцип, правиш да. за шоуто, хората искат Да, шоу, брат. по принцип за Значи шоуто, и да. ние мога да ги подарим, не че ние мога да ги подаряваме, ама хората искат на момента Шоу, да се да. чупи, да им е интересно. Те за това влизат, например при битера, после са пак след 3 дена влена едно момче при него, той направо ми разката всичко и на мен ми чупи. Разбираш ли? Росен. Руската. Роската, да. Искам да ви попитам за един човек, така доста в TikTok го наблюдавам. Извинявам се за което, той няма ръчички този. Айхан. Айхан. Този човек живее в кола. Ходи после във В Франция. Италия ли? Къде? Във Франция. В Сега Испания. Франция, май къде? Да, спи Испания. в една кола. Не е Франция, във Франция. не е във в Франция. Испания. Вчера, ония ден бяхме заедно с него, каза ми, че е във Франция. Тук наскоро се беше заключил колата. Не можеше да си влезе този човек. Беше си във ключа. Някакви идваха хора там. Да Той има с него едно момче. Има, което нали, с него се движи едно момче, където му помага. Да, Разбираш? това исках да ви попитам, защото всеки Има са едно светени, момче, няма нещо. как там. той има да кара помагач. кола. Да, помагач има с него, където му помага там за нещата. И той си, сега по принцип сега в момента, нали, Франция, Не го и казвай какво после ще ходи в Испания, той си обикаля, идва и България, нали? Той, това му е работата Да. на него. Тъжното нещо, което забелязвам аз, на инвалид човек, който в неговото положение, влизат доста хора и какви ли не обидни думи по Така, неговия наистина, рез. и Това аз е даже съм изключително се- Ето грозно. сега точно дойдохме на мястото си. Защото беше казал, ние защо не правим по-грандиозно лайфче, нали? Да. Ефекти и така нататък. Българин е ето това. Един садист, един завижлив човек. Да, това е, на мен ми направи много лошо Да, впечатление. говоря за
обществото на България, Да. не говоря за определени Еми самото нации. възпитание е така, разбираш ли? Ние сме много малко. Ние сме колкото и Истанбул. Даже Истанбул е повече. Това е Истанбул. Къде е Истанбул? Истанбул е 20 Самия град е по 2 пъти колкото от българския народ. 3 пъти даже. Кажи го Повече. така. Но завистта, културата, вижданията, тук ги няма към по-добро. Те за това Турция... Тук ние останахме, как са ние напред останахме хората. необразовани, не само циганите, като нация. Чакай сега за... Абсолютно за всички Тук кой нации. е виновен? Секси пак идва време. Никой не е виновен. Самият човек, Не, когато... Джоков, виновен слушай е сега. родителя. Не е родителя. Защото един когато родител от едно му дете тъпва. не става. Слушай, когато от почва един човек не става стока, не съм няма на и да това стане. мнение. Не съм Е, на от това Зоро мнение. моли да направи шофьора. Чакай, зато и казват питам те хората, сега. първите 7 години са много важни. Добре, от Значи, Зоро ти моли си- да стане шофьор. Що да ни стане, ако майка му, баща му го е възпитал от една От година до Айхан 7 моли да години. стане шофьор. За Айхан това вече съдбата така. Еми, ето, При виж. Айхан, Зоро, здрав, прав, нищо му няма. Зоро може да стане, ама че няма акъл, това е друго. Нали точно за това говоря, за акъла. Повечето махалата, сега ти казвам какво е мисленето на махалата. Да, те да не ходят на Момиче, училище. като имат... Не, чакай, слушай сега. Ти си живееш в махалата, сега ще кажеш правилно ли или неправилно говоря. Махалата, като имат момичета, те момичетата ги гледат малко по-така, че трябва да има По-специални. момче. Не, Искаш да не кажеш... ги държат толкова. Да. Момичето, тя утре се ожени, ще иде от тук. Трябва ми момче. Те правят деца, докато могат да направят момче да иззене. По принцип, да. Така. Това е мисленето на тях. И после това дете, като вземе да уходи на училище, какво правят? Той спира детето. Тя се ожени на 15 години, ще роди. За какво е на нея да учи? Разбираш ли? Виж, аз не ти говоря само за махалата. Брат, Аз българите не ти хората говоря. се учат, турците, аз познавам, значи от всеки етнос познавам хора. Казвам ти го, Виж, моето гледане какво. предимно това в махалите, което става окей, но расизма не идва от махалата. Расизма, ние не говорим за расизма. За расизъм брат. говорим. Чакай сега. Защото се насяваха обиди на този човек лайфа. Сега разбрали го? Чакай, ние говорим, ти за Айхан сега отиди да говориш. Нали той говори за това? Аз ти казвам едно, ти отиди сега пак на друго. Аз ти говоря, че възпитанието идва от родителя. Той ти обясняваше, че хората, ти които- възпитаваш детето си както трябва, повярвай ми, това дете няма да влене там да обижда този човек. Те големи Разбираш ли? хора го Така правят. е. Те големи Те големи хора... Това говорим. Значи възпитанието, първите 7 години са важни. Що моята дъщеря, например, който ме познава, мене, и ме види дъщеря ми, викат, Джоков, много възпитана дъщеря имаш. Да ти живе и здраве, Разбираш ли? такива, но става въпрос. Значи трябва един родител, ето аз как съм я натъкнал, Аз познавам дъщеря хора, да тренира. които примерно са много културни, а децата им са пълен леш. Ето, пак родителите, значи, изпускат. Не, наистина казвам ви. Пак имат грешка. Брат, имат грешка, повярвай ми какво ти казвам. Защото трябва единия родител да е по-строг с детето. Двамата са строги. Аз познавам такова семейство, не са където са толкова строги. Наистина, човек. Строги са. За брат ми ти говоря, примерно. Примерно за брат. Да. И детето ни го слуша. Брат ми е толкова строг. Строг е. Нали? Дай ми го детето, виж как ще го И оправя. какво ще го Една направиш? Ще седмица. вземеш, примерно, ще свършиш детето ли? Джоков. Не да го свържи. Не, до приятели. Говорени, иска говорени. Много важно То говорени. говориш, то говориш. Значи, виж сега. Един човек не приема ли тука? Това говорим, трябва да му набиш на Защо има, главата. слушай, защо има затворник? Има богаташ. Има нормален човек, дето си живее най-нормално. Има работник, има магазинер, има певец. Защо ги има тези хора? Защото тяхните са го възпитали така, човека се значи, развива. Джоков. Има стимул в Не, живота. самия живот е такъв. Той стимула Това в са живота. стъпала. Виж, това са стъпала. Самия живот е такъв. Така, по принцип. Единият си стои на едното стъпало, другия се изкачил на най-горното. Добре, другия кой си е стои по виновен на средата. другия, например, че чакай сега. Мотивацията на човек е виновна да ни разбере много неща Аз в да ти живота. кажа за мен, за моя живот, където аз съм. Не е мотивиран просто. Слушай сега, аз съм минал от много трудности, брат. Казвам ти го, много трудности Джоков, съм минал. и аз Нямал съм пари да излизам с приятели на кафе. Аз съм ял сух хляб, как да го слушай, кажа, тухли бабата съм ми е ял. давал 2 лева да излизам с приятели на кафе. С приятели. Аз с 20 стотинки съм И се ти държал. мани, че ние с жената сме заедно и после
На 23 години станах баща. И вече като станах баща, и аз взех да мисля, вика, майка му, аз, защото тренирах, нали, до 20 години щанги. Даже ходих на европейско, тя жената, бях на лагер. Бях и оставил, нали, 40 и колко дена бях ми на лагер. Отидих, спечелих 6 станах в Европа. Трябваше да ми пускат стипендия, обаче не ми го пуснаха стипендията. И аз викам, трябва да почвам да работя. Няма как аз да чакам майка ми да ми дава пари, баща ми да ми дава пари или бабата да ми дава 2 лева да иде на кафе да пия. Разбираш ли? Ама виж ти това си го мисля. Чакай сега, ето, казвам ти, един човек, който иска да се, нали, да се развива в живота, както, например, някой ми вика, хубаво, че те взех в тиктока да станеш човек, бе, дървар, просто. Да ти дам хляб. Какъв хляб да ми даваш? До 35 години аз съм се оправил сам, работил съм на 2 места. От работа на работа съм ходил, само да не си лишавам жената и детето. И да има и за мен, да се готва на състезание, защото се готвих, това 2017-18 година, 2 години подред се готвих на състезание по културизъм и работих на 2 места, защото много пари вървяха за мен. Аз трябваше да лишавам семейството си, за да може да има за мен. А аз не съм такъв. Мислих, викам, чакай. Цяла вечер работих в Сота, оттам излизах, отивах, пазих една заболекарка през деня. И тя даже ми викаше, Веско, чуда се, вика, как издържаш ти? Викам, като има зор, ще издържаш. По принцип е така. Значи, то е лесно да кажеш, няма работа, няма това. Има работа. Мързите да работиш. Не, че няма работа. Ти като си работлив, ще ритнеш един камък и ще скараш пари. Виж, пак ти го казвам. Това, виж, нито майка ти и баща ти са те накарали да работиш, примерно, или да постигнеш това, което си постигнал сам. Ама, ето. Аз за какво значи, има стимул да живееш. Баща ти за какво е говорил, примерно, преди това? Значи да ти кажа, истинския ми баща, аз... Ти си израснал, примерно... Слушай, втори баща имам аз. Да. Истинския ми баща никога нищо не ми е правил на мене. Мога да кажа, днен днешен 1 лев не ми е дал. Една дъвка на тия. Да. Детето ми даже не е виждал. Не, говоря ти, виж. Аз не съм чакал баща ми да ми дава. Всичко сам съм си постигнал с моите си ръце. Ето има ли човек в акъла? Разбираш ли? Има ли човек в акъла? Ама не само акъла. Трябва да има стимул. Мотивация ти трябва да се мотивираш. Да, аз сам съм се мотивирал. Нали за това говоря. Никой не ме мотивирал мене. Заради това културата, виж, бяга на човек, както той каза. Защо обиждат този човек в лайфа му? Защо ли го обиждат? Ще ти кажа, че има и някои други причини. Не, и други причини има. Защото той хем проси, примерно, направо се изразих, вече казах го какво прави. Хем и в тиктока там, чака да му такова. Той няма 2 ръце. Той няма 2 ръце, но знаеш какво? Той с това, което хората му фърлят на него, и той гифти. Той гифти. Това и аз съм се чудил. И това е най-грозното, тук, което... Да, наистина черния мога да го таковам и аз съм се чудил и той отива после гифти. Например, да каем на определен човек, сега няма да каем кой. Да, гифти на него. Да, влиза, например, при кой си, а вместо да си ги скара тия пари, той да се види. Не, виж, и той е добър. И той е добър. Той е добър човек. Не е алчен такъв, ами да си ги прибира само парите. Да, той е добър. Той е добър. Аз винаги съм се чудил. За грешка, викам, нали, този човек, викам, що от такъв човек, нали, да ти гифти, да изкараш пари. Мен да ми става тъпо. Да, по принцип е тъпо, защото той цял ден виси примерно по улиците там и стои да му фърлят някакви стотинки, докато той пак получава само че от тиктока и може да се оправи по-бързо и да ни търчи по пътищата. Той решава да ги обръща в гифтове пак. И това му е проблем на него. Така, понеже аз също, нали ме виждате как съм се облекал, ще хода по работа и аз. Искам за последно, този път обаче ще казвате на зрителите, ще ви задавам по един въпрос, по един човек от TikTok и вие да си кажете мнението за него. Какво бихте му казали, обаче очи в очи? Ще гледате... Да го гледате очи в очи, аз ще ви казвам име, ти отговаряш. Да. Казвам ти име, казваш, примерно, ако ти каже, еди кое си име, ти кажеш, примерно, гадня, хубав, казваш си мнението за определен човек. Готин човек и така нататък. Да направим едно такова нещо за финалчето. Добре. Започваме с Бате Джоков. Джоков, гледай камерата. Така. Първата дума е Баба Яга, примерно. Значи Баба Яга, тая жена, да ти кажа, чисто не ми е харесвала никога, защото тя няма никаква култура. Говори
мляска на лайфа, мен много ма дразни. Даже ние сме се скарали с нея един път, защото влизам при нея, много самочувствие голямо има. Егото е много високо иначе. Кой си ти, бе? Кой си? Едно така, разбираш. Ти коя си, викам? Че аз не знам коя си ти, например. Добре. Така. Лабадая. Лабадай. Той е много хитър. Лабадайчо има наистина много голяма психика и знае как да излене винаги от всяка ситуация. Аз съм го признал него единствено като мозък на тиктока. Разбираш ли? Да. И съм го казал. Даже жена ми е викал, що само ме признаваш така? Викам, аз съм такъв, аз казвам какво виждам. По принцип, за мен той е мозък. Той манипулира много хора, за да може да ги дърпа от неговата страна. Иска той да ги командори. А няма как да стане така, иска да му мен да ме командори. После на тебе ще ги задам същите въпроси. Нали, говоря аз какво. Мен по принцип никога не съм позволявал в моя реалния живот да ме командва някой. Нито на шеф съм давал да ме командори, не съм мълчал, а на някакъв си, където, окей, нали, вързвал съм му на някои неща на акъла, нали, мани го черния, няма да играем с него, да го оставим да падне надолу, нали, както той каза, има пердади, нали, отидиха с тях да играем, после те ми забиха на мене ножа. И си въртат гъза, ама ти звънна ли ни един път да начуеш, ние как сме, добре ли сме, да ни питаш така. Не е така. Ние всеки ден сме заедно. Добре. Бетера ли? Бетера ли е той много наивен. Така. Добър е, по принцип. Добър. Да. Обаче има злоба малко в него, когато някой не му гифти, например не му гифтат хората и почва вече, влиза в някаква друга фаза. И почва да обижда, да пцува. Това му е лошата черта на него. Разбираш ли? Чертата му, иначе като човек, ние сме излизали, виждали сме се, нали, такова, готине. Ама когато почнем да играем, например, на тебе като ти гифтат, Васил, ти яди, оканка, кифтета, кебабища, разбираш ли? И той ти го казва това нещо. Добре, аз какво да правя, например, ти нямаш момчета, който да те подкрепят. Аз ли съм виновен? Не съм виновен аз. Ти си виновен, защото държание ти е това. Какво би пожелал на тия хора в очи? Да са живи и здрави и дано да се разумат повече акъл, да имат малко на малко уважение, да имат повече към хората. Защото Лабадай специално към хората няма никакво уважение. За мен той е Коста, кошар да ми едеш долу това, ще те в това, това много грозно. Разбираш ли? Хората ти фърлят пари, а ти ги обиждаш. И на мен винаги ми е било интересно как може, викам, някой да ти гифти и ти да го пцуваш, да му кажеш да ми едеш определените части и ти да гифтиш на него. Или да ти ям бербилитката, на някакво момиче казваш, а тя има мъж. И то с мъж, за мен е какъв мъж, все едно моята жена да иде да гифти на някой и някой да каже да ти ям бербилитката, жената взимам телефона и го чупвам главата й, директно. Така. Ако видя аз това нещо. Много ти благодаря. Ченото момче, почваме с тебе сега пак. Баба Яга. Моето определение за нея е, че един специален човек за мен в моите очи, защото към мен никога не е била вулгарна или с някакво такова специфично поведение на кой съм аз. Да ми се прави на нещо голямо, примерно. Винаги е била към мен човек с уважение, към мен лично, към мен, защото определени хостове към мен имат специално отношение. И тя е един от хората, която отделя специално отношение лично към мене. И това е уважение, нали, също. И има някакви симпатии към мен, като приятел говорим, нали. И аз също имам към тя, симпатизираме. Така. Лабадайчо. За Лабадай. Той ми е най-голямата, къде да го кажа? Това е болната тема. Там гледай, в камерата и го на Лабадая. Така, да го гледа. Господин Лабадай ще те определя така малко леко по-арогантно. Наистина ти имаш мозък, нали? Но да знаеш, че има хора, които имат повече мозък от тебе. Само ние им дадем шанса да го оправят това нещо и да станат по-така от тебе. Ти почна от някъде, нали знаеш откъде си почнал.
аз съм почнал също оттам. И други хора са почнали оттам. Но ти не иде да висиш така като палма, защото ще паднеш. Така. Ще паднеш. И не иде да бъдеш толкова алчен. Не иде всичко да искаш за себе си. Светът не е даден за теб, а за всички. Хляба също. За Бете Рито какво ще кажеш? Какво Двуличник послание е. би му казал? Двуличник е. Погледни го в камерата и му кажи. Бетера ли ти си двуличник? Добър човек си, но си двуличник. И имаш качества на използвач. Целувки. И последно за Агата ли, как беше? Буранага. Да, Този той искаше този човека човек много ме е искаше да стигнал го мене спомене. в TikTok. Буранага. Да го споменете, Тили, който... Да, В принцип, аз Споменете го, Боран, момчето, виж да... сега, няма, Аз си не е го обичам. лошо момче, аз даже и днес Аз не го и познавам. си говорихме с него в колата, нали, викам, нали, шоумен си, прави шоу, нали, знае как да тако, обаче когато пие, там малко прекалява. Грешката му е там, Разбираш, че и като пи. почва да обижда, да пцува, да говори глупости. Това не ми харесва в него, където аз му го казах, ако не пиеш, Ще стане. ще станеш, нали, ще Защото, вървиш. да, той става за хост, но пиенето му пречи. Пиенето му пречи, като се напи. Иначе е забавен, прави Както, всичко. например, ние с Якузата, като играехме, правихме най-много шоу с него двамата. Той, нали, се искал, Пасваха се. ще ма би, нали, чакам та готин на старта с една брадва, например, Мале, такова, докато не скочи едната граница, където да ми пцува децата и Семейството. жената, Това вече разбираш ли, там това е вече изключително грозно вече. направо бях откачил, разбираш ли? Всеки един мъж, който, нали, това ти е най-слабото място, да те удрят в... Всичко има граница. така. Иначе до сега сме си говорили с него, нямал никакви, правили сме шоу, по 2000 човека са нагледали и при него по 1000 и колко, при мен 2000, смях е имал, хората се смеят, кефът са, нали. Той става, показва, ще та бия така, ще та правя така. Нали, И аз правеха го си гледам. някакво шоу. Разбираш ли, това Ставаха си един нещата, пак но шоу. хора, само да че- се изкажа, Джоков. Извинявай. Хора, моя призив към вас е, който гледа този подкаст. Че, само извинете, ще ви прекъсна. Ще имате двамата по една минута, се обърнете към вашите хоста всичките. Нека твоята една минута започне сега. Това, което искаш да кажеш на твоето хора, сега е момента. След една минута, Джоков. Перлички, Валентине, Бубе, Девилче, Косьо, Дидо, Синай студио, Поли и другите много ви обичам, живи и здрави. Така. Джоков, ти на твоите хостове, на всички твои хора, какво ще ги пожелаеш в За случая? хостовете мога да им пожелая да са живи и здрави всичките и дано да бъдат разумни, да са естествени в самия TikTok, ами не както котофлени щам да си изкуствен. Бъдете себе, вземете да станете реалисти и тогава ще стане по-добре и самия TikTok. Няма да така както сега в момента. Трябва да се промените. И искам най-вече да благодаря на моите момчета и на момичетата, където са винаги при мен, ще кажа Василев, Николай, Светлю, Трияна, Яшко, Елис и искам да благодаря лично най-вече на тях. Винаги са седяли зад мене и винаги са ме подкрепали. Това е много хубаво, което го правите двамата. Така, аз сега, понеже аз ви поканех на гости, към вас двамата лично имам по един подарък за вас двамата. Това е за тебе, заповядай, Джоков. Благодаря ти за това уважение. Ето на тебе е черното момче. Черната чанта. Черната чанта. Искам вътре Благодаря. да видиш... Сива чанта, на него черна чанта. Да, защото да не ги объркаме. Вътре има едно нещо, което ще те пази. За спомен. Не, покажи го, няма проблем. Покажи ги по една икона. Благодаря ти много. Ръчно Това изработена иконка. на Свети Никола. Е на дървено такова. Благодаря ти наистина. Това за от неко дърво там. Да. Да, това е Направено. Може да си видите бузите. И бузи си има. Така може да си ги видите. Чая да За да видим. не обидим и жените. И за тях имате. Вижте си бузите. Това са ваши Значи бузи. това е от бригада Нов дом. Това е... Гледайте. Това е за това е жената много на Джоко, това е за твоята съпруга, това е ето черното момче, черното момче, ето го Джоков, да имате, аз също така, Бригада Нов дом, Тим Джоков.
Ето. Тим Джоков. Номер 1, то Стив Джоков бе. Много ви благодаря, момчета, за вниманието, че отделихте за мене да дойдете от толкова далече. Много се радваме, че нали си избрал нас. Това наистина за това нас беше означава, че наистина има хора, които на харесват, нали, и ето един тях си, който просто нали, ни ценят цениш на... някои хора. Аз ви оценявам. И за нас е много, наистина много нещо, но мен, например, аз ги ценя тия на работи, където хората ма ценят и аз ги ценя всичките. Да. Ако ме уважаваш, погледни ма с едно око, аз ще погледна с две очи. Така. И аз съм така. Скъпи приятели, това беше за днеска. Оставам ви. Моята компания с моите двама приятели, които ми бяха на гости. Аз също и много благодаря за цялото тяхното внимание. Ако ви е харесало това нещо, ще продължиме за напреде и ще правим такива подкастове. За сега ви пожелавам всичко най-хубаво и бъдете живи и здрави до следващия път.